Много сладка! Давай. Давай, повече. Жаки 2. Има, що има. Ама не се пипайте сега. Мария, не се пипайте. Тук да се наредите по тук да ви снимам. Искам да се наредите всички, като чакайте. Спасител има ли това? Аз съм трета! Който свирни е първи, който свирни е първи! Който си изял тортата! Чакай, няма да чакай, Лори не е свършила, Маки не е свършила. Ти по една торта, чакай много неща излязат. Не правете разповещение. Лори, Лори не открие хапки обаче. Искам да мина! Не бе, там с банана. Я ме снимай мен! Тук е истинската храна.